Българи. Бях студент в Лайпциг, започна приятелят ми. Късно към края на есента получих писмо от баща си със следното съдържание. Донко, Хаджи Петър от Остра могила и Танко Амчикакът от същото же село събрали малко гилово масло и искат да дойдат в Липиска сами да си го продадат, без посредници. На днешно число на месеца те се нахождат в София по уреждане на пашапортите и да се разправят по въпроса за митницата. Щом тръгнат, ще ти телеграфират и ти излез да ги приемеш като бащини си приятели, да ги настаниш и да им посочиш търговските фирми. По Хаджи Петър ти пращам 50 алтъна, а майка ти праща едни вълнени чорапи и малко пестил. По-малко харчи и си пази здравето. Баща ти. 3 дена след получаване писмото, пристигна очакваната телеграма и аз се запътих да ги посрещна. Понеже не бяха от нашето село, не ги познавах. Щом спря влакът обаче и започнаха да слизат пътниците, отдалече ги забелязах по облеклото и се спуснах натам. Сварих ги, че се карат с един преносвач, който искаше да им изнесе багажа. Хаджи Петър беше с сиви домашни дрехи, с кожен калбак, с мора в пояс под жилетката и с зелена фланела, разкопчана в страни, а краката му бяха обути в високи бели калцуни. Танчо Амчикакът беше с каскет, рошев и проскубан тук-там, имитация на тигрова кожа. И за по-официално се беше облякал с зелена ловджийска куртка. На краката си беше обул такива шарени вълнени чорапи, че напомняха знамето на популярната банка в градеца ни. Обадих им се аз, здрависах ги, разбрах в какво се състои спорът им с носача, намесих се, взеха си те багажа и тръгнахме. Как ще му дам съндъчето, бе, Донко? Дума Хаджи Петър. 100 за 1000 е това, не е ряпа. Знае ли го какъв чешите? Ще задуе с някой кюрсокак, па еди го дири после, ако си нямаш работа. Непознат човек, шваба. Давам ли му аз да ми пипа стоката? Сам ще си я нося. Тъй, Амчикак, допълни бай Танко. Шваба! И помъкна той пък торбите с хляба. Като излязохме отвън, разпоредих за кола, заведох ги на един скромен хотел, настаних ги, да си отпочинат. Вечерахме след това заедно и понеже на другия ден беше празник, нагласихме се да походим и да разгледаме града. На сутринта отидох на хотела, пихме кафе, закусиха те и понеже исках да ги изненадам, да ги очудя, реших да ги изведа да видят най-напред знаменития гигант паметник, въздигнат в чест на победата над Наполеона от съюзените армии на 18 октомври 1813 година. Качихме се на трамвай номер 15 и пристигнахме там. Който пръв път има щастието да види това чудо на архитектурата, високо повече от 90 метра, от черен гранит, с гигантски фигури и релефи, което е строено цели 10 години и е струвало на времето 10 милиона марки, не може да сдържи възторга си и да не извика от очудване. И с пътя бях разправил историята на боя, тъй като стигнахме, само им посочих паметника с ръка. И понеже исках да ги наблюдавам какво ще правят, оттеглих се 2-3 крачки на страна. Хаджи Петър дигна глава, тикна си калпака на чила, кръстоса ръце отзад, поразкрачи се, погледа, няма половин минута, без да каже нищо. Обърна се гърбом и почна да пали цигара. Бай Танко и той отида при него и посегна към кутията му. Не можах да се стърпя, отидох при тях. Ей, дядо Хаджи, как ти се вижда, а? Чудесия, нали? Грандиозно нещо! Промърмори Хаджи Петър, метна поглед към него и я рече. 3 кила пироксилин му е майката. Служи го в темеля, запали фитиля и камък върху камък няма да остане. Тъй, Амчикак, около 3 кила, поможе и по-малко. Добави бай Танко и се избърсано с ръкава.